Ще ви изпея една песен, която се казва такова. Това е една българска песничка. От шума на много хора, от досада и умора, към съня си тръгвам и мълча. От пера на късни птици, от безброй висящи жици, не намирам своята врата. От кога не съм се връщал в този град и в тази къща, от кога ключът ръждясва в мен. Под прозорец на мечтател, от така пуснар приятел, ще осъмна света в ръка. По първи пети закъснели следи преминават през мен и потъват в очите ми. Сутрин прах от звезди и подкови звънят на протрития прах и възкръсва денят ми. Ваши дни, благодаря ви!